Приятели, просто не мога да повярвам какво ми се случи. И възможно ли е да халюцинирам от жегата и бременността. Значи искам тържествено да ви заявя, че аз съм новото Долче и Габана. Аз съм казанлъшкото Филип Плейн, защото звездите носят моята плажна чанта. Ето ви доказателство. Златка Димитрова тупи Джоса с плажната чанта на Евтин Джоса. Просто велико. И Сузи от Сузи и Рени, най-известните призначки в тая галактика, нарамила моля са моята чанта и във видеото казва, че е разкошна и уникална. И това бе се стоя отзад с пистолето прям във врата й. Ами я гледайте колко снимки, колко отзиви получавам на лични съобщения в Инстаграм, че той брат Пит по-малко мръсни предложения получил в живота си бе. Не знам, скоро очаквам да видя я Корнелия Нинова, я Мелания Тръмп с моята чанта. Първата партида се изчерпа по-бързо от алюна промоция, така че внимайте да ни отървете и втората.